Здравейте на всички и благодаря, че дойдохте на третата среща на българската OpenStack потребителска група. Надявам се днешната среща да бъде най-добрата, която сме правили до момента. Както знаете, повечето от вас, които вече са били на предишните два митъпа, стремим се да организираме това събитие след всеки голям OpenStack Summit, за да може да споделиме на българското комюнити съответно най-последните новости, най-новите техники, иновации покрай последните версии на самия OpenStack. Днес имаме доста богата програма, за която ще разкажа след малко, но първо искам да благодаря на нашите спонсори и партньори на това събитие. Телерик вече като част от американската Progress Software, Cisco, IBM, Rackspace, HP, Storepool, CloudRunner и StackLab.io. Доста внушителен списък от компании, които подкрепят тази потребителска група. Искам да благодаря на всички специално. Без тях това събитие няма как да се състои и ще се радвам на всички компании да подкрепят и следващата среща, която я планираме след другия съмит някъде през ноември. Сега за самата програма. Днес имам общо 10 лектора, като 4 от тях са от чужбина и искам специално да им благодаря, че дойдоха днес в София, за да споделят техния опит с българското комюнити. Пак специални благодарности. Имаме специален гост днес, който е Мартин Кис, OpenStack амбасадор и основател на унгарската OpenStack потребителска група. Мартин също така е организатор на OpenStack Central Eastern Europe Day, контрибютор и спикър на самия съмит. Имаме общо 7 технологични лекции и за първи път практически workshop, където фокусът ще е последната версия на OpenStack Q. Някои интересни факта за Q, предполагам, повечето от вас знаят, но има 394 нови фичъра, 1494 контрибютора от над 169 организации и 7257 бъгфикса, което е доста внушителни числа, които може да ви покаже самата сила на комюнитито. И аз се радвам, че България, заедно с някои от компаниите, които днес са тук, са едни от тези контрибютори и спомагат самия проект да набира повече сила и по-голям adoption. Някои други неща относно програмата. Имаме 2 почивки и двете почивки ще бъдат горе на заведението, което е на покрива на сградата. Като веднага след първата почивка, 4:15, започва workshop-а в зала White, която се намира на първия етаж. То е с предварително записване, но мисля, че има още някои свободни места. Ако някой от вас проявява интерес, може да слезе долу. Темата ще бъде OpenStack VM Lifecycle Basics, като колегите от Телерик, моите колеги Ивана и Калоян, които при нас основно се занимават с OpenStack, ще покажат най-важните компоненти и ще минат през целия лайфсайкъл на виртуални машини и така. Значи 4:15 в зала White на първия етаж. Всички останали лекции и презентации ще бъдат в тази стая. Ако някой иска да ползва Wi-Fi, има разлепение с ID-то и паролата от двете страни, както тук, така и в долната зала. И веднага след последната лекция имаме нетворкинг, който пак ще е горе традиционно в заведението, с напитки, така че не бързайте да си ходите. Лекторите всичките ще бъдат там за допълнителни въпроси и така нататък. Използвайте момента. И така, това е от мене. With this, I would like to invite on stage our first speaker, Igor Lubunčić, lead engineer with Rackspace in the enterprise domain. Previously, he worked as an open source architect for Intel Corporation, exploring and developing solutions for Intel chip design, high-performance Linux environments. He's author and numerous technical articles
works on several open source projects and patents. Please welcome on stage Igor from Rackspace.